Здравейте, YouTube! Аз съм Стелян БГ. Днес ще влезем в интернет, за да направим една работа, която дори и аз не помня. Но чакайте да си спомня, ще стопирам клипа, за да помисля. Добре, спомних си какво е. Да ви покажа как се качва клип в YouTube. Извинете, че стопирах толкова рано клипа, но се наложи, защото бях забравил. Добре. Сега чакайте да си вляза в браузъра, който най-много ми забива, защото там преди не ми забиваше и там си бях сложил това канала в YouTube, където след малко може би ще кача клипа. Добре, чакайте да си вляза в YouTube. Малко ми забива, но ще го понеса. Така ще направя, защото е по-лесно да виждам. Това ми пречи. Така ще го направя. Много забива докато снимам в този браузър. Трябва да си купя нов компютър скоро. Най-вероятно ще си купя нов компютър, защото да ми е по-силен. Този много ми забива. Ако не си купя нов компютър, този ще си го прочистя и ще го оправя. В момента си гледам гласа, колко Дядо те го включи. Стана, свети червено. Така. Ама включи го, той от въдицата, що си го такова? Сега си влязах в канала. Снимам клип, бе. Оставяй го, слагай го там. Ще се загуби. Слагай го там, бе, няма да се загуби. Добре, хора. Кой ми е писал? Рази. Добре, извинете, че го направих. Си вляза в... Цъкате качване и ще ви излезе нещо там. Чакайте сега. Цъкате го качване. Цъкате качване и тогава ще ви излезе едно нещо, за да качите клипа си. На мен ми е малко трудно да говоря, защото устата ми трябва да е пред микрофона. Така, тъкам си. Качване, за да качим клипа. И след това избираме кой да бъде той. Ето го, upload, качване. Добре, това сега зарежда. Чакайте, че не малко ми забива докато снимам. Така. Чакайте, това като ви зареди ще ви излезе тук нещо. Аз ще стопирам клипа докато стане. Ето. Изберете файлове за качване. Но освен клип не можете да качите нещо друго.
Цъкате го. Чакайте, че на мене ми излизат малко реклами. Цъкате това. Чакайте, че малко ми забива. И ето моите клипове с Бандикам, които аз качвам някога.